Знаеш кое е нещо, от което съм най-горд? Че те очевидно са дошли тук с една стратегия и тази стратегия е те да трупат слава, популярност и може би да го монетизират на някакъв етап, като излязат. И съм изключително щастлив, че без обиди и заплахи аз успях да инвестирам на стратегията, което за мен в крайна сметка е най-голямото постижение тук, тъй като те ще излязат изключително фалшиви, лицемерни и това ще се знае. Което, в крайна сметка, който се смее последен, се смее най-добре. Утро. Добро утро. Аз много ще се погрижа за вашата закускчета. Закуска луканка. И такава ни е вече закуската. Отново луканка. И си я споделих отново с Тихомир, моята луканка. Хапнете, замезете. Добро.